Цялата инвестиционна общност очакваше с трепет отчета на Nvidia миналата седмица, след като тя се превърна в предвестник на резултатите на останалите компании от великолепната седморка, повечето от които са нейни клиенти. Това каза Климент Робев, координатор финансова грамотност в Елана Трейдинг, в интервю за редактора Росен Стойчев. Те коментираха отчета на Nvidia и последвалите реакции на пазарите, както и очакванията към групата, наричана великолепната седморка. Да видим разговора. Първият ми въпрос е, излязоха отчетите на Nvidia, въпреки че те отговарят или надхвърлят прогнозите на анализаторите, в крайна сметка по-скоро разочароват инвеститорите. Защо се получи така? Действително, преди всеки отчет на Nvidia на финансовите пазари не става особено горещо. С особен трепет инвеститорите и въобще цялата инвестиционна общност очаква това събитие. И това далеч не е случайно, но е леко притеснително. Причината за това, разбира се, основно е в пазарната капитализация на компанията, която е 3 трилиона долара и това и дава 6% дяла в S&P 500. И втората причина, несъмнено, е това, че Nvidia се превърна в един предвестник на това какви резултати биха могли да покажат и останалите компании от великолепната седморка, защото именно те се показват и най-така големите клиенти на компанията. Сега нека, ако искате наистина да влезем в конкретика на самият корпоративен отчет. Компанията отчете приходи в размер на 30 милиарда долара при очаквания от анализаторите за 28 милиарда долара, като компанията също така беляза и печалба за второ тримесечие от 16 милиарда и 600 милиона долара при, забележете, печалба от 6 милиарда и 200 милиона за същия отчетен период, година по-рано. Т.е. тук говорим наистина за едни добри данни, както далеч по-добри от предходните стойности, но и по-добри от очакванията на анализаторите, но не и по-добри от очакванията на инвеститорите. Ето това може би е ключовият проблем на Nvidia. Тя влезе в една спирала от много добри поредни отчети, които непрекъснато така превишават очакванията, и същевременно с това пък очакванията и занапред остават далеч високи, което оказва или най-вероятно ще окаже в бъдеще проблем на Nvidia да догонва тези очаквания. Интересен момент бе и изявлението на главният изпълнителен директор на компанията, който каза, че Nvidia се намира в едно прекрасно финансово състояние, с много добри маржове, с много добри очаквания за напред. Той е наистина така оптимист в тази посока. Но ако прочетем между редовете, той спомена и за някои потенциални проблеми, като например проблем номер едно – силната зависимост на Nvidia от компании като, да кажем, Alphabet и Meta, които съставляват много висок процент от приходите на Nvidia. Друг потенциален проблем е свързан с производствената технология по отношение на новите чипове – Blackwell, което ние няма как да знаем със сигурност до каква степен е така в негативен оттенък, може да кажа, върху бизнеса на компанията, но той загадна, че има нещо подобно, което леко го притеснява. И така, какво се случи обаче на финансовите пазари след тези данни? Интересно бе да се наблюдава. Отчетът бе публикуван в сряда след щатската борсова сесия, още на афтермаркета, внезапно след публикуването на отчета. Акциите на Nvidia попаднаха в червена територия. На следващия ден, вече след отварянето на редовната борсова търговия, акциите се търгуваха основно на негативна територия, като затвориха всъщност с един солиден спад от 6%. В крайна сметка това беше интересно от гледна точка на това, че сякаш останалите технологични компании не реагираха. А през по-голямата част от борсовата сесия те се търгуваха на позитивна територия. Даже в рамките на този ден видяхме и нов исторически връх при Dow Jones Industrial Average. В крайна сметка обаче NASDAQ и S&P 500 завършиха почти без изменения.
което показва, че в някаква степен пазарът настройва своя поглед вече освен към технологичните компании, които безспорно са фундаментален фактор при техните пазарни капитализации в момента, но предстоят и други интересни събития, разбира се, в контекста на президентските избори, които стават все по-интересни като кампания, а в контекста на това какво каза Джером Пауел на симпозиума в Джаксън Хол и, разбира се, в контекста на предстоящите отчети на Великолепната седморка, които ще бъдат оповестени октомври месец. А защо Nvidia се превръща в толкова важна компания за целия пазар? Защото целия пазар чакаше Nvidia и едва ли не той зависеше от нейния отчет. Така е. Два са основните аргументи. Първият е, че корпоративните резултати на Nvidia вече служат като някакъв сентимент индикатор по отношение на технологичния сектор като цяло. Истината е, че технологичният сектор изключително много залитна в посока на това да развива изкуственият интелект. Тук може би конкуренцията доведе до една мания в тези компании. Те прекалено масово, активно, дори вероятно на моменти и прекалено оптимистично да влагат десетки милиарди долари, свързани с изкуственият интелект. Ами той самият Марк Зукърбърг заяви, че е допуснал много сериозна грешка, инвестирайки толкова голяма колосална сума пари в изкуственият интелект. Защото създава се една атмосфера на очаквания, че това мигновено ще промени нашият свят, нашето ежедневие и респективно пък тези компании ще имат свеж приток на приходи в размер на десетки или стотици милиарди долари от тези проекти. А истината най-вероятно ще е малко по-различна, защото всяко едно нещо, ново нещо, нещо, което е иновативно за бизнес и въобще за нашето ежедневие, подлежи на редица регулации, подлежи на неща, които просто трябва да мине време, за да се допуснат необходимия брой грешки, така че наистина да излезе качествен крайен продукт и най-важното този крайен продукт да бъде и печеливш за компанията от Великолепната седморка. Няколко пъти ги споменаваме. Ами няма как и да е иначе, просто защото капиталовият пазар в САЩ, а оттам и цялата световна инвестиционна общност, вече е много силно зависима по отношение на представянето на тези компании. И когато добавим тяхната зависимост към изкуственият интелект, когато добавим и високите пазарни оценки, на които се търгуват те в момента, това би могло да каже все пак някаква съпротива на пазара и да доведе до корекция. Инвеститорите са запознати с този риск и именно това е причината всички погледи да са хвърлени върху Nvidia. Защото, както споменахме, реално големите клиенти на Nvidia са и останалите компании в Великолепната седморка. И когато Nvidia отчете добър отчет, това означава, че те търсят нейните чипове, респективно работят усилено в посока на развитието на техните проекти, свързани с изкуственият интелект. И това дава точно този оптимизъм, който захранва пазара и който води индексите напред и нагоре. Може да кажем, че вече има охлаждане на интерес към изкуствения интелект и че вероятно технологичните компании ще трябва да се пренасочат към нови сфери. Малко смело ми звучи това като твърдение. Аз по-скоро бих го казал последния начин, може би има едно леко приземяване, защото те вече са инвестирали прекалено много средства, така че да прекратят своите проекти. Напротив, със сигурност ще ги продължат и със сигурност това е нещо, което ще така, бъде основния катализатор на технологичните компании в идните години. А въпросът е, че на предходния отчетен сезон ние видяхме едни колебливи отчети. Едни отчети, които показаха, че те сякаш все още не са готови да донесат необходимата печалба на компаниите, респективно това да се отрази в една така добра светлина сред инвеститорите. Нека да видим, например, Тесла. Тесла е компания, която промени цяла една индустрия със своите електрически автомобили.
Но Илон Мъск многократно заяви, че той вече иска да възприема, световна точност иска да възприема компанията не като производител на електрически автомобили, а като водещ иновативен фактор, свързан с изкуственият интелект. И не случайно той предприе ключови действия по отношение на управлението на неговия бизнес, съкращавайки служители и разчитайки основно на два проекта, които тепърва най-вероятно предстоят да имат бурно развитие, роботаксите и хуманоидните роботи. А през октомври месец, между другото, ще се проведе събитие, на което той ще даде допълнителна информация по отношение на роботакситата. Но няколко пъти той загадна, че това е бизнес с потенциал за трилиони долари. И ето, виждате как подобни изказвания създават една еуфория, създават едни очаквания, които, ако не бъдат до такава степен оправдани, може да доведе и до спад на подобни компании. При Apple също наблюдаваме интересна тенденция. Там ключовите моменти са няколко. На първо място стана известно, че Уорън Бъфет намали 2 пъти своята експозиция в компанията. Което, разбира се, може да не е, защото той счита, че компанията губи скорост, а напротив, може да е воден от мотив просто да увеличи кешовите си наличности, очаквайки евентуално някаква корекция на пазара. Но друг важен момент при Apple е, че те съкратиха служители в своя сегмент, свързан с услугите. Това е много рядко явление, когато говорим за Apple. Не случайно главният изпълнителен директор Тим Кук казва, че не бива да се стига до там и това са крайни мерки. Да, де, но то се стигна и ние го видяхме като действие. Apple също ще оповестят своя нов iPhone, събитие, което се очаква с особен интерес. И още повече, че този iPhone ще бъде с различни вградени функции, свързани отново с AI. Така че просто те вече няма как да избягат именно тази свързаност с изкуствения интелект. А като говорим за Тесла, Тесла дълги години водеше пазарите, отчиташе постоянни ръстове, но през последната година видяхме спад, след като удари тавана си. Можем ли да кажем, че Nvidia също е близо до, или че вече е ударила тавана си и предстои известен спад в бъдеще? Очакванията на анализаторите на Wall Street са в следващите 12 месеца Nvidia да достигне цена около $145, което наистина, ако се случи, дава една добра възвръщаемост на годишна база, считано към днешните текущи цени. Разбира се, има един парадокс, че една компания, колкото повече расте, толкова по-трудно тя може да запази своя интензитет и темп на растеж и за напред. В случая с Nvidia това е особено валидно, защото съгласете се, когато една компания вече е достигнала 3 трилиона долара, всеки един нов етап на растеж е свързан с повишаване на цената на дружеството с стотици милиарди или ако дори може да кажем и с нови трилиони долари, а нещо, което наистина е особено трудно. И другият момент е свързан с интензитета на растеж на приходите и на печалбата на компанията. Тя вече научи инвеститорите, свикна инвеститорите, че е чудо на пазара, което сякаш ще расте вечно. Не, напротив, всяка една компания си има своите фази и етапи на растеж. В един момент ще видим забавяне в интензитета на растеж на тези показатели, а най-вероятно дори компанията ще си достигне някаква фаза на зрялост. По всяка вероятност ще видим и навлизане на конкуренти на пазара. На пазарите има и едни такива събития, наречени черни лебеди, които изникват периодично. Това са събития с непрогнозируем характер, така че може да има и нещо подобно. Така че аз по-скоро съм с едно умерено, с един умерен оптимизъм по отношение на компанията. Да, тя е чудесна, но все пак очаквам, че този силен интензитет на растеж на показателите ще претърпи забавяне за напред. А на последния сезон на отчетите видяхме, че повечето технологични компании сякаш по-скоро имаха спад, като изключим Meta и Nvidia, може би. За какво говори това? Това
говоря именно за неоправданите очаквани по отношение на изкуственият интелект. От там дойде спада, тъй като всъщност те публикуваха отчети, които не бяха лоши. А повечето компании дори отчетнаха по-добри данни от очакванията и респективно от предходните им стойности. Акцентът падна върху техните проекти, които инвестиционният свят сякаш започва да разбира, че ще отнеме време. Ето това беше основната причина. Разбира се, трябва все пак да посочим и тайминга на тези отчети и времето, което те бяха публикувани, защото то съвпадна с една лека корекция, която видяхме на пазара през летните месеци. А тя беше съпроводена и с едни очаквания за рецесия в САЩ, с проблеми в Япония, свързани с кери трейда. Само за един ден японският индекс, да си припомним, беляза спад от 12%, събитие, което се случва веднъж на няколко десетки години, да не кажа и по-дълъг период от време. Така че, може би и това изигра роля в спада на технологичните компании. Може би около 2 месеца назад. Добре, и за финал, стана ли пазара прекалено зависим от великолепната седморка и има ли изгледи компании в други сфери да се намесят и да променят статуквото? Категорично е зависим. Категорично много разчита на него. Говоря като на компаниите в великолепната седморка. На този етап трудно в обозримо бъдеще ще видим промяна на тази тенденция, просто защото за да се промени тази тенденция, компании от друг сектор трябва да нараснат като пазарна капитализация. То да нараснат драстично. Защото в случая, ако говорим за S&P 500, да, той е представляван от 500 компании, но не всяка една от тях има еднаква тежест. Напротив, колкото е по-голяма компанията като пазарна капитализация, толкова по-голямо и сериозно влияние тя оказва върху този индекс и респективно върху целият пазар в САЩ. Така че наистина в следващите години тази тенденция ще продължи да е такава и ще е трудно друг сектор и други компании към момента да така си направят път и да преборят тази сериозна конкуренция в лицето на великолепната седморка. Да, и само да кажем това, че всички тези компании са американски, но китайците също се опитват да навлязат в този пазар. Възможно ли е вече пряка конкуренция, която да вкара китайски компании в групата? Винаги е възможно. Китай никога не трябва да се подценява. Аз съм убеден, че те всячески се опитват да преборят великолепната седморка. Само обръщам внимание, да, тези компании са американски, но техният бизнес е международен. Всъщност, те реално оперират в целия свят. Така че зависимостта им към световните тенденции е със сигурност важно явление. По отношение на конкуренция, бизнес, който е оценяван на трилиони долари с перспективи той да нараства, говорейки с изкуственият интелект, няма как да не бъде апетитен и за много останали компании по целия свят. И да, Китай е именно държавата, която аз считам, че е вероятно ще имаме избухване от тяхна страна в тази посока.